След дългогодишно прекъсване, традицията на Йорданов ден бе подновена в град Мъглиж. Ритуалът за спасяване на кръста бе извършен в студените води на река Мъглишка. След дълго прекъсване, по желанието и инициативата на новия кмет на община Мъглиж, доктор Душо Гавазов, решихме да възстановим хвърлянето на кръста. В този ден, днес, в този светъл празник, ще поставим началото на една традиция, която ни е представала във времето, която се спазва, която ни отличава с това, че ние сме българи. На днешния ден 6 млади мъже от Мъглиж заявиха предварително желание, че искат да се борят за кръста. Който го хвани от тях, победителят получава парична награда от кмета на община Мъглиж, грамота, победител, вкусна торта, за да почерпи своите приятели. Всички останали ще получат грамоти. Фактът, че днес има хора и че те са тук и сега, говори, че това, което сме искали да направим, ще се случи, макар и по-импровизирано. Не може да се борим с Калофер и с всички останали места, но смятам, че ще се получи. И до година ви каня да дойдете наистина на празник Богоявление в деня, в който наистина по стара българска традиция ще бъде изваден кръста от студените води на река Мъглишка. Развители, айде! Айде! Здраве и сплотеност за целият български народ си пожела спасителят на кръста в Мъглиж Мариан Челебиев. Пожелавам на целия български народ да се живи и здрави, на всички именици. Всичко най-хубаво и успешна година. За себе си какво пожелах? Ами за мен е на първо място да съм жив и здрав и да сме сплотени. А разбрахме, че традицията се подновява след дългогодишно прекъсване. За пръв път тук се скача в община Мъглиж, а вие за пръв път ли скачате на Йордан? За пръв път и късмет е на моя страна. Не участвате ли до година в традицията? Разбира се. Много ми хареса и да се надяваме да има, нали, повече хора и да сме по-сплотени. Ритуалът за изваждането на Светия кръст за здраве и благоденствие завърши с подаръци за спасител на кръста и мъжко хоро във водите на река Мъглишка. В Гълъбовският язовир Розов кладенец кръстът бе изваден от Костадин Янев. Той се хвърли във водите на Йорданов ден за втори път, но през тази година успява да достигне пръв до кръста. Костадин бе награден от заместник кметът инженер Пламен Бараков. В Казанлък на Богоявление кръстът бе спасен от водите на старата река от 20-годишният Борислав Петров. В ритуалът участваха 35 мъже, най-малкият бе именникът Йордан на годинка и половина. Присъстващите почетоха паметта на един от дългогодишните участници в Богоявленският ритуал, пилотът Йордан Йорданов, който е и рекордьор по участие в обичая на Йорданов ден. Преди хвърлянето на кръста в реката от отец Николай всички сведоха глава в едноминутно мълчание и поклон в памет на Данчо и заиграха ледено хоро за здраве и благоденствие.